Добър ден на всички. Присъстваме на много приятно събитие. Това е, откриваме в момента реконструкцията и то цялостната реконструкция на гранично-контролно-пропускателния пункт Калотина. Всички виждат как изглежда и така би трябвало да изглеждат и останалите пунктове на България. Ако си спомняте, преди 2-3 месеца започнахме с Малко Търново, имахме срещи с турските колеги. Още тогава обявихме, че и Малко Търново, и Капитан Андреево, а и всички пунктове се предвижда да бъдат реконструирани и да изглеждат по този начин. Реконструкцията започнала от 2018 година, да подчертая, да няма спекулации, да си мисли някой, че ние сме го свършили всичко това отново. Така се случва обаче, че ние го откриваме, което е особено приятно. Тоест има много и приятни, и неприятни моменти в работата на нашето служебно правителство. Има и активи, и пасиви, които ние трябва да поемеме. Тук завършваме част от активите. България географски е така разположена, че е врата между Азия и Европа. А трафика, който преминава през гранично-контролно-пропускателните пунктове, се е увеличил неимоверно. Само за този пункт, който не е от най-големите, за последните 5 години се е увеличил 40%. Има пунктове, които са с над 100%, като Капитан Андреево, Малко Търново, Лесово. Така че ние разглеждаме всички гранично-контролно-пропускателни пунктове в цялост, за да се осигурява нормалното движение на хора и стоки. Така ще продължаваме и занапред. Тук исторически не знам дали но айде да спомена, да демонстрирам познания. Вие милитари се е казвало по римско време местото, на което се намираме, и пътя всъщност, на който се намираме. Всички знаете, че има 5 трансевропейски транспортни коридора. Това е коридор номер 10. След Ньойския договор се е оформило това като граница на България 19-та година. А зданието, което е малко по-назад, вие го знаете, на Агенция Митници, на администрацията въобще на пункта, е направен 70-те години е построено. Всъщност това е първия ремонт на пункта от 30 години насам в такъв размер, а то всъщност не е само от ремонт, виждате, че цялостно е променен облика на пункта. Проектирани са всички пунктове на България да поемат трафик от 2,5 милиона превозни средства, а те преминават, 23-та година са преминали 4,5 милиона, с тенденция 2029 година да са около 10 милиона. Взимаме мерки в тази посока и аз съм сигурен, че и следващите правителства след нас ще продължат с тези мерки. Благодаря ви. За мен наистина е удоволствие да присъствам на откриването на този истински европейски гранично-контролно-пропускателен пункт.